Няма страшно. Автор Джихан Кясимова. Телефонът звъни за пореден път и давам отказ. Въпреки това не спира. Звъни пак и накрая решавам да вдигна. Чувам думите: готова ли си? Моля, за какво да съм готова? Аз спя, предполагам, че сънувам, но не, чувам пак същия глас. Имаш 20 минути да се събудиш и да се явиш в училище. Готова ли си да сбъднеш своята мечта? Сега? Как? Аз спя, а до мен 3-годишното ми момиче също спи. Или сега, или никога. Събуждам я бързо, спирам да мисля, изключвам ума си и действам машинално. Алекс, събуди се, отиваме при баба. Елза те чака. Случва се чудо. Малкото момиче се събужда веднага и то с усмивка. И след 5 минути вече облечени тръгваме. Какво правя, мисля си? Не. Нали изключих ума си? Така е добре, защото карам направо към непознатото. Какво пък? На 30 съм. Нали казвам 30 е магичното число? 30 е времето на себеопознание, на пробуждане, година, в която мозъкът ни се деинсталира и получаваме нови програми, като обич и вяра. Престани да дрънкаш и действай. И действам сега. И ето ме в училище пред директора. Без CV, без заявление, без подготовка и без ум. Още е изключен. Поглежда към часовника 10 без 5. Имаш 5 минути да напишеш документите си. Как се пише безупречно CV за 5 минути? Как? С желание. Пиша и съм назначена на работа. До тук чудесно, ами сега? Какво направих? Защо? Как? Завърших преди години, а от 3 съм вкъщи с детето, напълно откъсната от света. И днес решавам да кажа: здравей, свят, аз съм тук съм, виж ме. Жива съм, събуждам се от зимния си сън. Приготви се, сложи си слънчевите очила, готова съм да блестя. А дали блестя в очите на учениците? Не съвсем. И реалността заслепява мен. Учениците не са като нас, когато бяхме деца. Нищо общо. Ново поколение. Ерата на изкуствения интелект. Как да тичам, за да ги настигна? Да спринтирам? Не може. Трябва да премина през много неща. Не мога да ги прескоча. Чета и пиша. Лягам в 2, ставам в 5. И пиша, и чета, и хоп се сблъсквам с чатбот. Вау! Проверяваме сета, безупречни. Търся в стария чичко Google, нищо. Такива сложни думи, ама направо философски. А докато говорят, бъркат родове, времена и се запознавам с младежа ChatGPT. Страшно ли е? Не още. Случват се и страшни неща, но не ги помня. Защото хубавите моменти са в пъти повече. Да си учител е като да се возиш на увеселително влакче. Ту се чувстваш в облаците, ту потъваш в земята. Всеки миг е изпълнен с предизвикателства. Справям ли се? Не знам, но се старая, много се старая. Няма страшно, повтарям си. Но си е страшничко, признавам си. Падам, ставам и продължавам. Чудесата не се случват, когато повярваме в тях, а когато имаме силата да ги създадем. А моето чудо съм аз. Отне ми 30 години да разбера коя не съм, сега ми предстои да разбера коя съм. До сега живях под кожата си. Отвън съм това, което се очаква да бъда. Затрупана съм с етикети, които не ми принадлежат. Мила, добра, тиха. Не съм мила, дива съм. Не съм тиха, стихия съм. Няма да пропилея остатъка на живота си в опит да се вместя в чужди очаквания. Та то е само един, кога се очаква да го изживея. Прочетено от Мария Вълдобрева.